Какво става, роялчета? Аз съм Боянч Мадафака и днес съм ви приготвил една игра, която е Clash Royale. Покажа на нея ето това. Имаме Silver Chest и те са три. Един Golden, един Crown Chest и смятам да ги отворя пред вас. Надявам се да ви хареса всичко. Не забравяйте да оставите един палец нагоре, да се абонирате, да пишете в коментарите. Смятам и да направя няколко битки, за да видим дали ще може да стигнем седма арена. Добре, тогава нека да започваме. Първо с най-тъпите честове, което е Silver честа. И така, 44 Gold, 1 Giant и 7 Гоблина. Тъпо. 48 злато, един Инферно Тауър и 7 спеер Гоблина. Така. Добре. 45 Gold, един Къмън, 7 скелета. И така. 130 Gold, 5 Гоблина, 9 Барбериана и 9 Тесли и 3 Инферно Тауъра. Гледайте, всичко е празно. Добре, нека да изгледаме тогава една